тогава седеше на морето. Да, сега седеше. А на плащата сеща. Да, да. Седеше на морето обаче, забележи. На морето седеше, не сеща. Отгоре, върху него беше седнал, ходи по водата, Исус. Нали, аз си отивам с диванче и сега се надъхваме, че някакви, леле брат, леле това диванче, ще умреме от кейф, ще се удавиме, някакви такива глупости. И той, накрая стигаме до там, нали, ни казват, то диванчето 40 лева, ние и двамата имаме общо 20. Ама 40 лева за един човек. Това е много. И се насраха тогава, и аз си го седиме гледаме така, и аз викам, кава многоцеха ти я искаш. Той ка, не, че... Аз бата си знаех, се първото, което знаех, че нали, ще не е в мой стил, и другото, което знаех, че бъде някакво много скъп. Топчерата не знаеше колко имаме. И вика, аре, мога ви сваля 10 лева. И аз викаме, моля да сваляш още 10. Алате, много е тъпо, сеща някакво. На Приморско е много скъпо, това беше дразнещо. Мисля, ако бяхме отишли на топ, щяхме да се направим на пълно животни. Ама нали го викара на Приморско, а пак не съжалявам, че ги похарчихме всички тия 1000 лева, аз ги похарчиха. Май похарчи повече, брат. Ходи ти на слънчев бряг и... Еми, в смисъл, похарчих 950 лева и после като си прибрахме, похарчих още там за очите ми. В младост дед човек. Въпрос е бълнай. За лек... Еми човек, инфектираха ми се от морето и... А, не знаеш бях... ли сте? Да, инфектираха ми се от морето. И нали, защото много се клещи тога. И... Не. Имаше... Ти си виновен. Имаше гной човек. Yeah. И ако бяхме отишли един ден по-късно, човек с лявото око, можеше да не виждам никога повече. И слушай, какво става? Тя лекарката ми вика, тя гнойта ти е буквално почти на средата на окото, разбираш, ако им беше стигнал баш на средата на окото, сега съм там, разбираш. Ама слушай, какво става, човек? Значи това е втория, не, четвъртия, третия или четвъртия ден, нека е там. Четвъртия беше, излизаме, да, излизаме и решаваме да отидем и вече аз си търся някакви очила, аз се гмуркам, защото... Това беше заради очилата, човек, технически, да, защото беха много тъпи, брат. Аз имах очила вече. Ама сеща, защото просто искам по-хубави очила. Ама реши да си направя, защото имаше едни детски очила да струха 4 лева. Тия... Ама те са с такива шнорхел. За цялото лице с шнорхел. Я си такива между другото некъде. Студенти. Нали. И аз тръгвам, нали. Да ги купам, там и ги дава някакво екстра, имам си някакви очила. Отивам на плащето, някакво яко ние. Аз имам резерви обаче, сеща. Ма не ги вада. Макар че са по-хубави. Тия, значи слагам си ги, влизам във водата, тръгвам да се гмуркам, никаква разлика, бат. Никаква разлика, все едно не носа никакви очила. Значи вода ми влиза от ухото, от не знам си къде... Еми ти за 4 лева, какво искаш? Нали, викам, бат, тия очила няма ги ползвам и нали, тръгвам да ги меткаме така в морето, да ми пука, бат. Боби се появява от някъде. И точно тогава очилата ми се бяха скъсали моите тия хубавите. И да, неговите очила черните някакви яки. Беше дал колко дава? 12 лева? 12 лева. А, всичко беше 12 лева, всичко яко беше 12 лева, така казахме. Не, беше дал 12 лева пребаги, сърви ги там. Идва и водеше ги ползваш тия цай си, аз викам, не, ама леко са прецакани, той явно не ме чу. Фаща ги, слага ги, вика. И аз с моята глава човек. Да. И тръгваме и вика. Аре се гмуркаме за милички. Ние между другото яко се гмуркахме за милички, дори когато не виждах човек, беше някакво много яко. Да. Някакви много яки мили са били. Аз вече си слагам, нали, цайсите, някакво такова хубаво ми е, гмуркам се, виждам всичко, нали. Гледам Боби бата, той се гмурне така, някакво разтреси. И ми се напълниха очилата, човек, фул, това е, да, очилата с фул с вода, човек, направо си е мама. Аз водата, разтреси си главата, някой вика, ааа, фак, някакви такива. И знаеш колко ме забора, ти в принцип като носиш лещи, човек, и дори на нормална капка дъжд да ти капне, човек, пак някакво ти става много гадно. А представяш се солена вода, леле, леле! Що бе? Направо ми се ба майк, защото сеща, защото са много чувствителни лещи и слагаш такова върху тях. Основа, сеща си. Нали са да, киселина, човек, и направо... Си е баба майка. Си е баба майката, човек. И после вечерта, като ходихме на кино, не питах. А после като събирахме милички, беше много яко, човек, защото като бях под водата, някакво очите ми бяха някакви много успокоени, човек. Тогава това беше... Да, като си беше взел хубавите очила. Да, като взех отново от хубавите очила. Като си взе хубавите очила и нали, бяхме под водата, нали идват те вълните, всичките ги страха от тия вълни. Ние си се гмуркаме под тях. Ние си седиме под водата, нали пука, брат. Аз между другото по едно време, аз нали, тръгнах по-надълбокото, човек. И по едно време нали, бях някакви силни вълните, човек. За малко щяха да ме отнесат на майната си. И такъв се гмуркам под водата, човек, разбираш, някакво се опитам да... А помниш ли тази голямата вълна или не я помниш? А, коя вълна? Беше една... Дед ме бутна ли?
Не, дета преля до плажа, там много навътре до плажа. Имаше една крома вълна дета, нали, отнесе. И аз през това ден съм пред вода, нали, под водата, ама близо до плащата. И нали, така си търся милички и по-норвен гледам как водата спада, нали, слиза надолу, викам какво става. И по-норвен гледам как водата се маха от лицето ми, човек. И буквално мога да си дишам и гледам за тъй някакво цунами и това. Викам е баси майката, човек. Иначе миричките много яки мириса брахме, човек. А, имаше много хубаво. Аз още си ги паза някъде. Да, аз си паза. Макар че се кът, нали, прибрах се и не ги сложих. Аз там... имах една миричка, която мирише на говна, човек. Леле! Слушай, те абсолютно всички мирички мои миришка на говна. Не, не, от уния целите мирички миришат на говна, човек. Имах една цяла миричка, която мирише. Точно, аз имах една цяла миричка, да смърдеше баш на лайна. Напуркиш? Аз ги оставам за половин час е така. Викаме, аз ще ги сложа в нещо като аквариум, че ще напълна вода, ще ги сложа. Не, отивам там. Мирише ми нещо. Ама аз не се усещам, че са мирите, човек. Мирише ми нещо, не мога да видя какво, не знам какво, разбираш. Чува се какво, накрая се обръщам, бата, и виждам миличката е станала зелена. А пред това имаше жълт цвят, сега е станала тъмно зелена. Даже като я пипна, повече смърди, брат, сеща. Аз и знаех, че са от мирите, че като се прибрах в нас, такъв си тварам багажа, че направо ми лъхна на умрели леведи, човек. В същото време дядо ми влиза някакъв такъв, вика, насравай се, бе, какво сте? Аз викам, не бе, това от мините. Други път, като събираме миди, вате, и като си идвам, сеш се. Няма да е толкова жалко. Другия път, да се надяваме да не сме на Приморско. И войска на Слънчака. Слънчака си е истината, бе. Мое. Ще видим. Ако Алек иде. Там баща му да ни купи Apple. Apple. Той го как го е бал. За кое? Алек, нали? Как се добави в някакъв разговор и... О, богаташ! Купи ми едно имени, бе, богаташ. Нали, Алек вика, аз чуя кой скин сега си взема и той Иво му вика, за кого ти ги взимаш, бе, просто си купи Риот. Нали, за лига. Вика, просто си купи компанията, бе. Ще имаш всичко безплатно. Това не като ставам по-тъпло това. Бате, май това верно трябва да правим замка. Да, аз ще направя Watchtower отгоре. Ще направиш баш Watchtower. Баш Tower. Баш Tower е баш тук сега. Так. Кой е такъв циган? За кое? Тук имаше едно дърво. И гледай. А, не съм пипал нищо. Не, съм аз. Кое дърво е, брат? Това до... Като влезнах беше така. А това не си спомням. Това отдавна го щупи, бе. Що го щупи? Защото нали събирахме дърво. Абе, това е част от терена, бе, бра. Да, ама тогава не знаех, че част от терена си. Дюд! Явява се едно нещо през това време. Напишете в коментарите, ако ви е харесало това. Този history talk за Приморско, ако искате още да говорим някакви такива историки от други. Да, защото има доста. Да. Имаме доста. И може би много пъти сме оказвали, когато лапаме. Става въпрос за доста, вече имаме час и половина материал. Да, още малко да го направим, ако искаш. Ми, не искам. Към такъв ти отговаря директно не иска. Защото нямам памет в момента. Де, още не е щастил, че знаеш. Ти Watch Tower ли правиш? Кое? Watch Tower ли правиш? Да, искам да направя Watch Tower поне. А горе ли ще Watch Tower? Горе ще Watch Tower. Да, тук е яко, да. Това ще е яко да Watch Tower. Аре, хубаво ще оправим Watch Tower. Виж се правим това. Хубаво ще правим по Watch Tower, казвам. Аз ще го направя. Верно. Значи ще има балконче и ще има стъкла. Аха. Аха. Интересно, бе.